телевизия Европа, свободна зона. Новината, че Европейския съюз възнамерява да ускори процеса на разширяване към Западните Балкани, не е изненада, това е нещо подготвено. Утре се очаква Европейската комисия да опубликува стратегия за разширяването на Евросъюза. Това, което от сега се подсказва е, че Сърбия и Черна гора имат най-големи шансове да бъдат присъединени първи към Съюза до 2025 година. До тук с тези факти, които наистина носят позитивна енергия и вяра в добро бъдеще на този успешен политически съюз. А от тук насетне обаче започват проблемите. Само преди дни имахме възможност да разговаряме с председателя на Комисията за Косово и Метохия в сръбския парламент Милован Дрецун. Разговорът беше по повод на един нон-пейпър на Испанското външно министерство, в което се казваше, че Мадрид се противопоставя на идеята Косово да бъде включен в концепцията за разширяване на Европейския съюз, тъй като не го признава за държава. Милован Дрецун от своя страна каза, че Сърбия никога няма да признае Косово за държава и ще допусне той да бъде включен в процес на разширяване, само ако бъде приета формула Косово да се върне със статут като част, като регион на Сърбия. Нещо, което изглежда невъзможно като компромис от страна на Прищина и прилича на един много сериозен блокаж на процеса на разширение по направление Белград-Прищина. Друг проблем. Видяхте всички от новините. Стотици хиляди в Атина, лидирани от легендата Микис Теодоракис, против споразумение между Гърция и Македония по спора за името, което да включва понятието Македония. Абсолютно невъзможно е Скопие да приеме отказ от понятието Македония, както и самия посредник на ООН Матио Нимиц бе подчертал, че при едно разширено съставно име понятие Македония би трябвало да присъства. Ако обаче правителството на Ципрас се огъне, това означава преговорите да се провалят, проблема да остане без решение, а Македония да има онази съдба, която имаше Северен Кипър през 2004 година. Тогавашният генерален секретар на ООН Кофи Анан беше предложил план за двуобщност на двузонална федерация, на чиято основа да се случи обединение на острова. Проектът беше подложен на референдуми в гръцката и в турската част. Турската част подкрепи Кофи Анан, подкрепи усилията на ООН. Гръцката част отхвърли с референдум. Днес гърците искат референдум, Зоран Заев също е заговорил за референдум. Рискът е Македония да се окаже наистина в роля на Северен Кипър, т.е. изолирана от европространството, ако наистина се стигне до подобни допитвания. А резултатът от изборите за президент в Кипър доведоха до преизбиране на Никос Анастасиадис, човекът, който беше президент и миналата година, когато за пореден път пък се провалиха преговорите за обединение на Кипър. Така че оптимизмът си е оптимизъм, но проблемите наистина изискват много дълбока експертиза, хладнокръвие и политически гръбнак, за да бъдат решавани. Дали, кой и доколко го има, предстои да разберем, както и вие след малко предстои да разберете какво са ни поднесли като изненади за анализ заглавие от израелска и палестинска медийна среда. И така, вижте сега колко интересен сюжет за анализ. Снимката, която виждате, това е от 2012 година, така изглежда минути след атентата в Сарафово, зоната около летището Бургас. Ето това е. А вижте заглавието от то бяга, защото се движи. Въобще всичко тече, всичко се изменя, но заглавието поне си стои. Джерусалим пост, 18 януари. Заглавие, което подсказва едно дълго очакване,
дълго очакване, най-сетне да започне, и то започва процеса, вижте как е заглавието. Процеса срещу терористите от Хизбула в България започва. Терористите от Хизбула. Защо терористите от Хизбула? Помните ли какво каза премиера на Израел, който и тогава беше премиер през 2012 година, Бенямин Нетаняху, около час, час и половина след атентата? Той изрази невероятна убеденост, че става дума за атентат, извършен от Хизбула. Хизбула, проиранска шиитска групировка, която обаче в онзи момент имаше особени политически цели, до голяма степен функция и от политическите амбиции на Иран. Ислямска република Иран в онзи момент предстоеше да поеме на ротационен принцип за 3 години председателството на организацията на движението на необвързаните страни. Движението на необвързаните страни. А движението на необвързаните страни има една стара история на движение миротворец, движение посредник между велики сили, движение, което има особен авторитет в ООН, тъй като огромен брой страни членки на ООН членуват и в движението на необвързаните страни. От тази гледна точка, един анализ само на повърхността, на пръв поглед, означаваше, че е много трудно Хизбула би предприела нещо на територия на страна членка на Европейския съюз, каквато е България, което да компрометира авторитета на Ислямска република Иран, така че да се провалят нейните амбиции, първо, за постигане на нов авторитет пред света чрез поетото председателство на движението на необвързаните, и второ, забележете, 2012 година, това е 3 години преди сключването на така нареченото ядрено споразумение. Значи Иран имаше нужда да трупа авторитет и да печели доверие, и с оглед предстоящото, вече случило се, подписване на ядреното споразумение. От тази гледна точка, на пръв поглед, просто може би при разсеян анализ, се достигаше до извори, че някак си не е много логично Хизбула на своя глава да се опитва да компрометира своите покровители от Ислямска република Иран. Въпреки това, господин Нетаняху разви своята теза, и то по начин, който беше категоричен, че Хизбула стои зад този атентат. България в началото не приемаше дори политически този аргумент, не че го отхвърляше тогавашното първо правителство на господин Борисов, просто не го произнасяше на глас, докато година по-късно, 2013-та, тогавашният вътрешен министър господин Цветан Цветанов каза, че има факти, които сочат за връзка между двамата терористи и извършители и Хизбула, тъй като Хизбула ги била финансирала. И ето сега обаче другото, това е много интересен сюжет. Израел Хералд от 2 февруари. Всъщност една тема, която се завъртя в българската преса някак си така, между другото, нямаше такива заглавия, че Хизбула не стои зад атаката срещу автобуса в България, при това теза на прокурор. В български медии нямаше. Споменаваше се в информациите някъде в редовете, но заглавията бяха, например, започна процеса и така нататък. Изведнъж излиза това заглавие, което между другото взех този вестник, но същата информация я има и от броя от 31 януари в Jerusalem Post, който излиза с заглавие, че Хизбула като връзка в атентата не се споменава. Тук обаче се прави един преглед точно на тази история, за която ви казвам, това, че в началото България не се ангажираше с такава позиция. 2013 година българският тогавашен Сергей Станишев, лидер на опозицията, отправи критики към правителството тогава на Бойко Борисов за това, че се опитва да въвлече Хизбула, което според Станишев
не е било добре аргументирано. Същата година Цветан Цветанов, също бивш вътрешен министър тогава, казва, че има данни за тази обвързаност. А това, което е много интересно, тук се говори, че българската прокуратура категорично отхвърля Хизбула като аргумент, защото не са намерили никакви следи и доказателства за намеса на Хизбула. След като преди 6 вече години се говореше и светът свикна едва ли не, че Хизбула е в основата на атентата, след като този аргумент, изговорен и от господин Цветан Цветанов, послужи като аргумент Европейския съюз да впише Хизбула в списъка с терористични организации, с което, разбира се, една политическа цел на държавата Израел, дълбоко уважавана от България държава, беше постигната. Сега се оказва, че Хизбула не присъства в обвинителния акт. Запитана какво означава това, Милена Петрова, която е български дипломат в посолството ни в Израел, той е в Тел Авив, та Милена Петрова казва, че изпълнителната и съдебната власт в България са отделени и са независими една от друга и че прокуратурата е част от съдебната власт в България. Е, сега малко, как да кажа, ще си позволя един кратък коментар. Хубаво е, че са разделени, прекрасно е. Това е принцип на правовата държава, принципа на разделение на властите. Следва ли от това обаче, че тезата на господин Цветан Цветанов в качеството му на вътрешен министър през 2013 година е била мотивирана от името на изпълнителната власт, което подтекстово означава политически мотивирана, тъй като ако тогава данните, които е имал господин Цветанов, са имали правна доказателствена стойност, за да направи твърдението, че тези двама извършители са част от верига на Хизбула, то тогава тези данни, изговорени от господин Цветанов или обработени като позиция от господин Цветанов, би трябвало да бъдат на разположение на прокуратурата, която би трябвало да направи същия юридически вече извод като част от обвинението. Обаче, господин Цветанов казва едно, а прокуратурата, като отделена от изпълнителната власт, казва не, нямаме такива данни. Следователно, политически мотивирано изказване ли е направено през 2013 година, за да обслужи намерението Хизбула да стане, да бъде вписана като част от списъка на терористичните организации на Европейския съюз? Този въпрос си го задавам. Не е наша работа да търсим отговор, мислете и вие, защото това е много интересен казус. И така възниква една много отворена ниша за разсъждение, защото в крайна сметка за България, която особено днес е председател на Съвета на Европейския съюз, е особено важно да поддържа и абсолютна легитимност и консистентност, приемственост в своите позиции. Тя не трябва да дава поводи да бъде упреквана в разминаване между изпълнителна и съдебна власт, не защото не са разделени, а говоря за разминаване по същностни аргументи, в резултат на които е имало тежки политически последици. България трябва да пази своя авторитет, така както държавата Израел трябва да намери, може би, нови начини да поддържа своята сигурност, защото, вижте сега, палестинската информационна мрежа, Организацията за освобождение на Палестина, това става дума за изпълнителния комитет на Организацията за освобождение на Палестина, иска от правителството да започне процес на постепенно прекъсване на връзките с израелските власти. Тук те са наречени израелски окупационни власти, каквато е стилистиката на
палестинските информационни средства и въобще палестинската политическа позиция. В основата на такова искане стои като мотив решението на американския президент Тръмп да признае Ерусалим за столица на Израел, целия Ерусалим, а така също и продължаващата политика на Израел за узаконяване на селища на израелски заселници. Впрочем, сега имаме връзка с професор Михаел Бар-Зоар, който е наш събеседник по телефона. Здравейте, професор Бар-Зоар! Здравейте, господин Калидаров! Как сте? Ами добре, благодаря. Права предаване, 3-часово, много наситено. Той е като тенис матч на Роже Федерер и Рафа Надал и затова динамично просто ще проверим този разговор, защото е много интересен. Първо да ви попитам, тъй като вие направихте една прекрасна книга, която се казва «Няма невъзможна мисия» и представя нов прочит на славната история на израелските специални служби. Да ви попитам, според вас сериозни ли са били аргументите на премиера Бенямин Нетаняху през 2013 година, когато каза часове след атентата в Сарафово, че Хизбула стои зад него? Мисля, това е което знаем днес, че не сме намерили никаква индикация против тази теза. Така че ми се вярва, че това е Хизбула наистина. Да. Тоест смятате, че вече... И нашите служби... Да? Не ви чувам добре. Вашите служби тогава са смятали, че е Хизбула, а сега няма данни за Хизбула. Аз не съм чул такова нещо. Ами това го пише Израелска преса, Джерусалим пост, Израел Хералд и много други вестници, че не се споменава Хизбула. Това очудва ли ви? Не, мислим за други работи. Това е стара работа вече. Добре, за какви други работи мислите? Например, ето слушах днес крал Абдула, един невероятен мъдрец в разговор с Фарук Закария по CNN и Хизбу и Абдулах каза следното нещо. Нужно е да се мисли за нов мирен план за Близки изток. Възможен ли е такъв мирен план, след като вече Тръмп е казал Ерусалим е столица на Израел? Ерусалим това не прави никаква разлика. Каквото казал Тръмп, не е казал. Това не променява нищо за въпроса за идущите и бъдещите граници на Израел или на Иерусалим. А мирният план, който е базиран върху тия две държави, среща две големи препятствия. Едното е, че нашето правителство е десно правителство, което не се бори много силно, да кажем, за да стигнем мир с палестинците. А по-големата проблема е в палестинците. Те изглеждат, че нищо не им гори. Да имат време, вместо да вземат веднага, да отидат на преговори, да стигнат нещо, да си имат своя държава, те протягат цялата работа, те се бавят, те чакат. Добре, нещо важно. Нещо важно, понеже времето ни притиска. Още ли е актуална концепцията за две държави? Според мен не. Не е актуална. А каква тогава? Да? Ние няма да получим никакво съгласие от палестинска страна. Каквото те искат от нас, не можем да ядем. Тогава? Не можем да дадем връщането на милиони бежанци в Израел. И тогава? А те пък се базират на тази работа и да мърдат от тази позиция. Е тогава няма ли да има палестинска държава? Шимон Перес казваше, че ще има палестинска държава. Това зависи, според мен, това зависи на 90% от тях. Ама какво трябва да направят? А те пък не се борят за това, да ги интересува като. Добре, обаче, да. Вижте... Това е много страшно нещо. Страшно. Добре, ами... Странно. Добре, т.е. казвате концепцията за две държави, Two State Solution вече не е актуално, остава да видим какво.
какво ще направят палестинците? За сега накрая може да бъде едно само от Израел да решим какво ще запазим в нашите ръце, да пуснем там една стена и да ги оставим да правят каквото искат в своите, да, в своите области. Да. Добре, благодаря на професор Бар-Зоар за това включване. Много интересно като разсъждение, не просто от професор, а от един човек, който е бил съветник на Шимон Перес и който е бил много близо до историята и работата на израелската служба Мосад, какъвто е Михаел Бар-Зоар. Останете с новините сега на телевизия Европа и след това продължаваме.